Здравейте, аз съм Марта и сме на щанда на Ник на Агра, където ще ви представя новата ни интегрирана софтуерна платформа Agrimi. Тя съчетава най-доброто от Технофарм, Geoscan и AgroOffice. Добавили сме и още. С Agrimi ще можете бързо и лесно да управлявате администрацията на цялото си стопанство. В едно приложение ще имате достъп до картите с хранително разпределение на веществата в почвата, както и резултати от лабораторните анализи. Ефективно ще може да проследявате обработките и движението на вашите машини и ще може да следите в реално време данните от метеостанции и напоителни системи. С земеделския софтуер Agrimi получавате сигурност, бързо зареждане на информация и отзивчив екип, готов да ви съдейства както при внедряването, така и при използването на софтуера.